на всички от YouTube и Vbox. И говори най-смотания ген. И това е 25-ти епизод. Днеска правя 4 епизода. Не знам. Та така, ще минем 4 нива. Тука ли си, бе? Да, бе. В миналия епизод спечелихме царевицата. Царевица! Ще я изям къде? В играта. Къде е тая игра? В компютъра. Къде е тая компютър? У нас. Къде е у вас? На Стефан Караджапет. Къде е Стефан Караджа 15? Не знам. Къде е не знам? Де да знам, стига с тия прости. Къде е де да знам? Те така да започваме. Къде е да започваме? Стига, бе. Опа. Не съм взела едно много важно нещо. Слънчогледа. Тихо! Тошето спи тука! Илани! Какъв Тошето е? Тихо е Тоше! Лали спи! Се събудиш, Лали, ще да бия, казвам ти. Добре, да го събуда. Лари, събуждай се! Тихо се събудиш, Лали, бе! Не искам да те гледам! Ти си... Ега ти букука! Ей! Мале, идват изродите, идват! Георги, изродите идват! Това да не си ти сред тях! Не, адски гадните плешиви зомбита идват. Където Тодорът са си ни значи ли? Визнаци. Кажете? Визнаци. Еми едни големи, къде са като Франкенщайн, нали? Не мога да ти ги опиша. Да, оня още не съм го отключил. На следващото ниво майче ще го отключа. Сега идва онова нормалното зомби, дето от първото ниво. Още. Да, и където вечно умират. Да. Абе, тия царевици, какво понякога хвърнат маргаринове? Хората искат да си намазат филийка, те хвърнат маргарин царевиците. Не ги срам. Тя тая Plants vs. Zombies са я направили за Xbox 360 и там може да си хвърляш нормално маргарин още от първото ниво, без да отключваш царевицата. Добре, Тоше. Започна като раз да викам на всички Тоше тайвари. А на жените ще им викам Пенки. Пенке! Тихо е, Тоше! Да, той обича да копира известните хора. Тихо е, Тоше! Или да ти вика Лади. Не знам. Майче, Лади, повече да кепи. Лади, постава, Лади. Нищо. Лади! Айде, почвам да слагам царевици. Дай ми аз да ям царевици, стига си ял ти. И за това си 1 милион килограм. Не, изядоха ми саксията. Как? Лади, ти какви саксии бълнуваш, Лади? Ти нормален ли си? Зомбито ми изяде саксията. Много ми пука. Ти ми гледай клипчетата, бе. Аз как ти ги гледам твоите? Какво стана в Мафия 2 втори епизод, първа част?
Аз втория епизод не съм го гледал. Ама аз съм гледал. А какво стана в Мафия 2 първи епизод? Ами, да ти кажа, аз съм гледал само на Call of Duty тия нещата. Ами тогава няма да ти граям кривицата. Ти грай моите. Във втория епизод някаква бира пихте в някакъв ресторант. А да го постана. Не знам, само това видях. Не, лъжеш. Аз как ти се вързах, не пихме бира. Пихме виски. Ей, как ме лъжиш, ей. Ще те бия. Пихме виски, ей. Аз помня, че се напих, тогава напих съм, помня. Лари, не дай лъжи, така. Такова. Гангста, искам... Аз тогава, че се напих съм, пихме виски. Чакай. Георги Долногър, ти искаш ли да кажеш нещо за Гангста Бой Долу на 9-8, да му кажем нещо, какво прави човека, защо не качва клипове? Да. Гангста Бой, стига си ма викал всеки ден да идвам у вас да пием уиски. Ево и ти малко у нас. Това, че нямате клане, значи ще не може да дойдеш. Но сега малко почнах да се смея като олигофрен. Само Ти винаги се смееш като олигофрен, така че... Не, че те описвам, аз съм бил с теб, просто казвам ти истини. Владито се смее като олигофрен хора. тук си. Тия зомбите са много странни. Как ядат сакси? Да, бе. Ушки ми ядат мозъци, пък ядат и сакси. Не са нормални. Иво, между другото, аз съм гледал такова, бе. Да, официалният дрейвър на такова. На Бренцва да се зомбис 2. Ти гледал ли си го? Не. Не, какъв е? Ачки е яко е. Знаеш ли какви растения се има, Какви? Като това първото в началото, ама обаче задепени до него още такива по-малки и те се могат да страдерат. Петърна сила. Не максимум 2, 5 максимум се има такива. Едно голямо и 4 по-малки. Ама тя една картинка, дето Мишо ме показа, не е вярна. То пишеше, че тая игра, дето е на снимката, е Plants vs Zombies във Фейсбука, обаче някаква такава по-различна. Това си е пак оригиналната. Той ме е показал, просто са объркал. Аз съм го видал в чак, трябва да. Казани. 1500 монетки. Яко! Да, Георги Долногър, ти играе Subway Surfers. А ще снимаш ли на нея? Бърквай, Лади! Добре, чао. Ще базикам си. Лади, по-тихо малко е. Опитвам се да си гледам листопада. Клипове на генгстър? О, не! Клипове на генгстър? Е, всеки път става като всеки генгстър и не му писали всеки път подват преди и отреди. Знаеш, стига съм правил толкова. Лъчо вика, то Георги, знаеш ли Лъчо какво вика? Вика, то Георги, какво са запалил по тия генгстър? Ти вика, че ти си му викал, добре, ма ти знаеш как да оцелееш в гората с глупост. Аз знам. С нека ще си сипам 20 си пием за едно часа. Я като не знаете, вие сте необразовани деца. Най-необразовани. Най-тъпи.
Глей, то ми изяде царевицата, това зомби. Къде? Не може да ми западе нито едно радио. Само 10 хава да бъда. Ето, още 10 хава да бъда ми се паднай. Аз само царевици слагам тук, аз направих фермата на царевиците. Искам една царевица ми днес тогава. Я да видя колко царевици имам. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 15. Имам 17 царевици. И Ми дай 7 на мен, другите 7 си остават за теб. 5 зелета и 5 слънчогледа. Еми дай ми тогава 2 зелета и половина и 2 слънчогледа и половина. Айде дай ми. Не! Бънгъл зомбито дойде. Какво е това пък? Ами едно дето като с бънджи. Едно зомби. Изкача като гей. Да. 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 Същия. Ти знам. Да бе, той да виси. Майка му така ми каза. Ях баща ми му викам. Чакай малко, чакай. Опа, чакай. Изчакай. Йорги! Не говори глупости. Добре, аз един път видях на това бънкъл зомби не. Това е баща ми изнесли. Той пак е един такъв като него, пак зомби, бъде изкачвам с брада. И му викам, ти да си играл пълен, за да си зомби с едно. И той ми вика, и не. И викам, кой е толкова, къде тогава скача толкова много? Той ми вика, как кой бе, това е сина ми. И аз му викам, окей. Разбра ли? Да. Да. Айде, минахме нивото, минахме. Минахме. Сега ще минавам още 2, защото искам да превърта играта днеска. Браво. Това няма да е предпоследния епизод. Следващия 26-ти ще е предпоследния. Добре. Отключихме кафето. Чакай малко, искам да кажа нещо на феновете ти. Добре. Да им го казвам ли? Да не е глупост само. Малко е глупост. Казвай по-бързо. Тях седе на кой месеци с такова. Добре. Това не го знаете. Айде, започваме второто ниво. Не и ти. Кой бе? Един тук пого зомби, дето скача. Пого Да не зомби. видя бащата на той, бе. С къде скачаш тук нещо? Пого зомби, некъв пого. Има ли голямо Доти? Какво? Доти, като вибратор, дай. Голям вибратор. Има ли Кое? голям вибратор? Къв го... Клипове на генгстър? Два ми се наби в главата. Клипове на генгстър? Не. Всеки път стават все по-зле. Това е пародията. Не гледай генгстър и не му мисли. Не гледай генгстър и му мисли. Всеки път стават по-зле дали от преди. Но айде да правя повече реклами.
Рафил Гейнсън. Не са пичове по-драги. Изкеби ли? Трябва да направим едно такова пародия. Ама после ще има малко злобнички коментари. Към кой бе? Към нас. Що? Защото обиждаме тия. Не, те няма да забереш от хората. Хора, ядосвам се, бе! Ние с Георги се ядосваме, че качихме 4 клипа днеска и имаме по 3 гледания. Ей, аз имам 5. Добре, де, айде. Той има 5. Така става, като не качваме цяла година. Аз заради това Даскало изгубих адски много гледания и хората... Няма да ходим на Даскало, това е тактика. И негова е. Не, трябват ми още слънца, Гледай генгстър и му мисли. Не гледай генгстър. Ама ти знаеш ли цялата песен наизуст? Не. Нали един път в музиката я изпя? Да, и госпожата вика, тя нали е да спина и вика, ти какво приеш? Какво приеш? Не в музика Зипо е, не рускинята. Госпожата ми вика, ти какво приеш, мой момче? Тя е французска. От Французия. Мисълете. Да, така е. Ама стига се му капитани, бе. Съвименно мой той. Пекривч. Кой? Тия къде му копира някакъв малък. Не казвам. Кой те копира, бе? Не знам, бе. Кой? Махни си сипания микрофон от Genius. От кой? От това със звука. Не мога. Вижда ли си малко стъпно? Той ми е в компютъра микрофона, не мога да го места. Добре. Не знам какво да... Аз съм изобира като сега какво да играя. Мале, това ниво има 3 уейва. Не знаеш за какво ти говоря, нали? Ти си японец. Никой не знае за какво говориш. Мисли, стъпък ти, си бана, глава. Те така. Този клип мисля го направя на 2 части, може би, не знам. Няма го правя. Обичам да стават дълги клиповете и да конвентирам много. Обичам да конвентирам 5 дена. Да, бе. И компютърът ти накрая гърми и въста ти вика като лут и го хвърна през терасата. Иво, пак реша да ти тебе запи компютъра. Да, така вика баща му. Наказвам си 5000 века, докато компютъра не се оправи. А ние няма да го оправим скоро, защото нямаме пари. Добре, средно. Някакво да стане. Вие обичате нашите продукти, а ние обичаме вашите пари. То така, тук съм. Къде си ходил? Вънка. Бях включил запис да ти говори, така, защото и бях включил Plants vs. Zombies да се играе автоматично. Базика, то не може. Иво,
случайно да пиша китайски? Не. Пак ли това японско е? Повече няма да ям тя китайци. Пами са ходи до туалетни. Ами иди, аз се ги забавлявам по ходицата, докато Нема. Трябва да продължа нивото, иначе ще стане супер, мега, хипер дълъг клип. ти изпедаме. Айде, конвертираме и са клипа. Ес. Чай малко. Къде отиде, бе? Сега заглуши ли? Ало? Какво да кажа? Какво правя аз? Мога нещо почна да лагва. Не по-готово. Иво, Да. чао. Що? Отивам да ям пица. Задържи. Ням. А, Добре, списате на жъп. така, Георги долу ги задържа. Това по-го зомби го мразя, значи. Добре, че се купихме от тия от косачките. Не, кафето, бързо! Няма какво да говоря, дами и господа, за малко ще помълча, че не искам да се концентрирам малко. Диамант. Да, щях да мълча. Прояви се какво да говоря. Ето така да събуждам тия магнитчетата, защото те спят през деня и това кафе ни помага да ги събудим. Пият кафе. Те обичат да пият кафе. Първи, втория wave започва. Втория wave започва. Този клип мисля да го направя на две части. Да. Ще го направя сигурно на две части, защото не знам. Да, ще го направя на две части. Така, на две части ще го направя и до втората част.